Чакай. Има ли? Има, бе. Леко. Кепа. Кепа и сега ще го извадим. Да, чакай. Само го дръж. Чакай. Не е шран, това от една големата гадка. Да ти се не види. Гати парчока, братко. Братчето мръсно. Я ме бе. Чакай. Леко. Чакай. Леко. Дигни го. Леко, не бързи само. Върви ти леко назад върви. Давай назад, татък. Така. Чакай малко. Ей, баси, майката, парчок. Браво, бе, момче. Оле, набързо. Браво, бе, какъв е този звер, бе. Същия звер като ония минал. Я. Кой е номер едно сега, а? Тика е, го. Гати звера. Чакай. Има вадене. Дай да го извада. Има начин. В кофата, тата. За очите. За очите. Ето ангел. Айде.